Добре дошли на нашата среща. Темата днес е подготовка на децата за детска градина, за училище и за идващия есенно-зимен период. С продуктите на Аквасорс и още нещо. И това още нещо също е много важно, защото продуктите на Аквасорс са изключително ценни за децата. И всъщност може да се каже, че почти цялата ни дейност се върти около децата и че аз самия едва ли щях да обърна внимание толкова на тия продукти, ако не бяха прекрасните резултати с децата, които аз лекувам и с моите деца. Но за да бъдат още по-прекрасни тези резултати, трябва и някои други неща. Най-напред искам да ви кажа защо според мен се влошава детското здраве и какво може да се направи по въпроса. Проблема започва още преди раждането, защото особено такива деца, дето майките са в градовете, вероятно още по време на бременността не си получават необходимите хранителни вещества. Освен ако майката не е някаква много супер такава ориентирана и взима хранителни добавки. Аз ето и сега ходих в магазина и просто върва, гледам и се чудя това храна ли е, какво е, нали, всичкото е с някакви огромни срокове за годност, наблъскано с какво ли не е вътре. Почти не можеш да откриеш нормална храна по витрините на магазините. И хората се опитват да се спасяват, като си произвеждат по нещо на село, обаче това не всеки го може. А пък и който го може, той произвежда нещо малко. Той не може да си произведе цялата храна. Тоест проблема с храненето е наистина на много така сериозно ниво и един от най-съществените проблеми, пред който сме изправени, особено в градовете. Особено в такива по-големи градове, както са и София, Варна, Пловдив, такива. И особено в такива градове, които не са много силно свързани с село. Аз си спомням преди години, когато бях дете, имахме си баби, които ни снабдяваха с най-различни неща. Лятно време се живееше доста от неща, които се гледаха в къщи, в това число пилета, кози, млека, полинен. И всичкото беше естествено и нормално. Сега децата, те даже не знаят, като видят някакво домашно животно, те не могат да го познаят. До такава степен нещата са трагични. В такъв един свят, както е сега, естественият начин да се подобрят нещата е като се обърнем към суперхраните и хранителните добавки. И също така някои от децата, освен това, са много объркани от лекарства. Значи, това, ако се захванем на тая тема, мога да ви говоря с часове. Според мен повечето хора са като пушечно месо, в това число слагам и себе си. Те се раждат, учат ги да стават наемни работници. След това си търсят работа, плащат им колкото да не умрат от глад. С заплатата си, освен да си купуват такива храни, които не са достатъчно хранителни, не става нищо. Да не говорим, никой не им е говорил за това здравето, как се поддържа и ги пращат после по аптеките. И никой не им е говорил за това как да си направят семейство, да имат добри отношения. Виждате, разводи масово и какво ли още не. И разбира се, никой не им е говорил и за това как да си изкарват пари и как да си живеят горе-долу добър живот. И затова става все по-голямо разделението. Самата тая тема и въпроса кой стои за това е съвсем различна тема. Нали? И тя много хора така да им минава и живота, докато разберат въобще. Аз самия се досетих за това вече след като бях на 50-60 години. За съжаление, тук понякога гласа ми е глас в пустиня, включително и в моето семейство. От време на време им чета Конско и виждам как от едното влиза, от другото излиза. Затова, според мен, тези хора, които се ориентират на към
качествени хранителни добавки и към суперхрани особено, те ще бъдат с по-различна съдба, поне по отношение на здравето. А здравето, то всъщност е най-важното, защото без него нищо друго не става. Така че с този малък увод, нали, където се разбра, че хората не ги учат нито за здраве, нито за отношения, нито за пари, а ги учат за неща, които да им са нужни после като наемни работници. И после ги пускат в живота и който както намира за добре да се оправя. Като основно, нали, всеки си търси работа и гледа да се пороби по някакъв начин. Това е нещото, от което се почва. Отделно има промивка на мозъка с всичките средства за масова дезинформация, където, нали, се знае, че примерно, ако има грипна епидемия, трябва да взимаш Норофен и някакви такива пълни безумия, които нямат нищо общо с истинската медицина, а просто за тях стоят определени интереси. То е нормално, нали? Всеки човек си има някакъв интерес, в това число и ние. Но зад нещата, които тук се говорят, освен нашия личен интерес, стои също така и истината. А истината е много упорито нещо и то не може да се подминава дълго време. Особено когато човек така на няколко пъти се е сблъсквал с нея. И сега, съвременните деца, освен това, са подложени вече няколко поколения, са подложени на масова вакцинация. Гледах един видеоклип наскоро с една мацка, която казваше, че тя е израснала в 80-те години, когато не е имало алергия на фъстъци. И когато хората са били сравнително по-здрави и не са били толкова чувствителни на всичко. И тя го беше обърнала на майтапа, ма точно така си е. Казва, едно време са се размножавали силните и здравите хора, а сега общо взето се размножават хора, които са доста болни и предават това на децата си. Това в хомеопатията се нарича миазъм. В момента има различни миазми. Едно време знаете, че хората са се женили девствени или почти. Особено за жените е било почти задължително да бъдат девствени. Къде е тук хубавото на това нещо? Една девствена жена е по-малко вероятно да хваща болести, предавани по полов път. Защото просто в нея не са прониквали и не е имало това търкане, което води до инфектирането. И когато една жена не е била болна от венерически болести, и особено ако и момчето не е било болно или там мъжа, са се раждали деца, които не са носители на миазъм. И те са били по условие по-здрави. И понеже хомеопатията въвежда темата за миазмите, и тази тема е така все по-актуална, и понеже по времето на Ханеман той е определил само 2-3 миазма, после са добавени още няколко. И сега според мен има страшно много миазми, включително и взимането на много лекарства може да се отрази на детето под формата на вид замърсяване, което изисква после да се изчисти. И с това изчистване се занимава хомеопатичната детокс терапия. Знаете, че аз съм специалист в нея и съм един от така активните и пропагандатори в България. Живот и здраве, и за това някой път ще говорим. Това го казвам във връзка с такива случаи, дет ми се обаждат, казват, аз им давам аквасорс, давам им и водораси, и коласта, и всичко, обаче децата продължават да боледуват. Причината за това е в миазмите, или иначе казано в такива неща, които са предадени още от майката и бащата, и които не са били изчистени, и които, понеже са на енергийно ниво,
за да се изчистят, или е необходимо страшно голяма упоритост и високи дози от продукти, такива подобни на нашите или нашите, и то дълго време, и пак без гаранция, или детето трябва да попадне на качествен хомеопат. Ето преди малко едно детенце, което очистих 2 месеца от ваксини и от кортикостероиди и му давах там и разни други неща, каквото там съм го правил. Резултата е, че преди то се е чешело до кръв и е било цялото в рани, сега е по-скоро на петна, нали, има остатъци от обривите, но не са тези, които бяха преди. Нали, нищо общо няма с предишното. И това е за 2 месеца. И през това време тези имат водорасли. Нали, насочени бяха тук от едни хора от мрежата, които са им дали много добросъвестно какво да взимат. И правилно са ги насочили. Но виждате и не се знае сега, може би още 1 месец, още 2 месеца трябва да се работи с детето. Нали, това и във връзка с напоследък, което последните години в Аквасорс навсякъде се набляга, че ние не сме лекарства, а сме храни и че не казваме, че лекуваме болести, а че подобряваме и подпомагаме и така нататък. Нали, внимавайте с такива изказвания, ето ще го дам това и всичко ще мине. Може да мине, но минава, когато причината е в липсата на еди какво си. И ние това нещо го даваме, което липсва. Ако причината е с още някои неща свързана, тогава вече трябва да им се обясни на родителите в случая, нали, на децата, че това, което може да се постигне, е подобряване на имунитета, нали, засилване, енергизиране на детето, попълване на липсата, по-добро хранене на клетъчно ниво. И ако детето няма някакво заболяване или предразположение, ето колко хора умират от рак, нали? Всичките техни потомци, те носят в себе си това като един миазъм. И при определени обстоятелства то може да се прояви под формата на рак, под формата на диабет, под формата на някакво друго заболяване. Защото не са толкова прости нещата. И, нали, внимавайте да не се, така, да не залитате в желанието си да помогнете на хората, да не им давате на празни обещания. Но от друга страна, аз като лекар мога да ви кажа, тук толкова години вече работя с продуктите на Аквасорс, че те много стават и много толкова са ми помагали в най-различни случаи, защото поради ред причини. И сега тези причини ще ви ги покажа. Между другото, аз имам на сайта едно място, където ето, като отидете в Аквасорс, ето тук, където пише Здраве без антибиотици, попадате на тая страничка, където можете да обяснявате на хората. Аз ще мина набързо през това нещо. Темата е позната вече от много години. Има естествени методи, през които, с помощта на които детето може да си укрепи здравето. Тук за тези, които не ме познавате, да знаете, че, нали, ето, това са ми тук дипломите най-различни. Аз съм основател на професионалното обучение по хомеопатия в България, специално класическата хомеопатия. Работил съм на всякакви места като лекар. И в момента съм специалист по хомеопатична детокс терапия, сертифициран Бахов терапевт и съм автор на най-различни книги и така нататък. Завършил съм Медицинска академия, Лондонски колеж по класическа хомеопатия, Международната академия Фаланисус при Витулка, с който се води за един от водещите, ако не най-добрия в света. Школата по хомеопатична детокс терапия и Баховия център в Великобритания. И така, имам много голяма практика вече. Занимавам се със здраве, може да се каже, от 80-та година, когато започнах да уча медицина.
Значи, ако се брои студентството, това е вече повече от 40 години. Ако не е 37 или нещо такова, от които може би почти 30 съм хомеопат. И един от големите проблеми на съвременните деца, това са антибиотиците, които се дават много рано и за нищо. И те може временно да замазват положението, но това, което правят е, че има много големи проблеми последствия след като се дават антибиотици. Тези последствия са най-различни, като някои са директно токсични, като например нервна система може да се стигне до оглушаване, отделителна система може да се увредят бъбреците, дихателна система може да се стигне до астма след антибиотици, имунната система може да има най-различни нарушения. Има някои, които, например, ето аз на времето съм взимал тетрациклини, които водят до разрушаване на зъбите. И оттам вече много неща са заложени на дълбоко ниво, защото те зъбите са основно много важно нещо. Отделно, че увреждат черния дроб и най-вече храносмилателната система под формата на така наречената дисбактериоза или също така синдрома на пропускливите черва, за които специално ще говоря. И отделно водят до развиване на гъбички, които се населват навсякъде и после имат един куп други проблеми. Тоест, целта на това да си подготвим децата е, че като ги хвърлиме в контакти, нали, с други деца, където се обменят най-различни бактерии и вируси, да не се налага да се стига до антибиотик. Запомнете го това нещо. По-добре детето ви да боледува няколко дена повече, но да си изгради имунитет, отколкото да му дадете антибиотик и след това да му съсипете отвътре целия баланс на микробите. В човешкото тяло има различни видове микроби, повечето от които са полезни. Те са наши такива помощници, пазители и общо образуват човешкия микробиом, който е индивидуален за повечето хора, нали, ние сме определени типове и затова някои хора са по-сериозни, други хора са по-весели, трети са по-нервозни, четвърти са страхливи, пети са гневливи. Това всичкото се дължи на определени видове микроби, които в червата секретират определени видове вещества, които имат известна неврологична активност. И ако един човек е така по-гневлив и по-налита на бой, това е защото има определени хормони в организма, които са в превес. Ако пък друг е по-страхлив и по-свит, това е пак защото има определени хормони. И тези хормоноподобни вещества, те се до голяма степен се синтезират и в червата. Например, голяма част от хормона на щастието, така наречения, се синтезира в червата. Голяма част от стресовите хормони също така. Тоест, ако ние в червата не сме си така балансирали организма на това ниво, може да имаме сериозни проблеми, включително и с характера, включително и с поведението и прочее. И за това нещо стоят антибиотиците, които когато изтрепат полезните бактерии, на тяхно място във всеки един човек се населват определени други бактерии, които много по-нататък му така разказват играта, включително и на живота. Специално децата възпрепятстват растежа и развитието и затова не трябва да се дават. Станичните им ефекти водят до дисбаланс и отслабване на организма и децата, които взимат много антибиотици, може да не се развият правилно. И затова аз толкова настоявам винаги да търсим естествените методи. Сега, тук това е за нивото на здраве. Много важно е да го знаете като информация. Принципно хората са здрави,
над тази дебелата черва, дебелата черта и болни под нея. Говорим за хроничните болести. Тези, които са здрави, едните са здрави и не взимат лекарства, а другите са здрави и от време на време им се налага да пият някакви лекарства, в това число и антибиотици, но в останалото време са си добре. И това, което е важното за един здрав човек, е, че той може да вдига температура. Ако човек спре да вдига температура, това означава, че или той е много здрав, или е хронично болен. И нали, хронично болния човек, те не могат да реагират ефективно чрез повишаване на температурата. Например, има хора, които казват, аз не знам, ама сигурно от 5 години, от 10 години не съм вдигал температура. Като имам някакъв грип, поминавам без температура, ама съм много отпаднал. Това означава, че нивото на здраве при него вече е тук някъде. И виждате, че човек върви така нагоре-надолу, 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 но постепенно спада надолу и в един момент стига до хронично болен или до неизлечим. Целта каква е? Ако детето още веднага го почнете с лекарства, то пада ето тук някъде. И ако стои тук, в един момент може да дойде тук. И като дойде тук, после ще му бъде трудно да се върне обратно нагоре. Защо? Защото човек сравнително лесно може да върви нагоре и надолу в едно от нивата, но му е трудно да сменя нивото. Нали? Един човек, който вече веднъж е почнал да не може да вдига температура, трудно е да се възстанови. Понякога обаче това е възможно, дори включително и само с продуктите на Аквасорс. И тогава хората казват, аз от 10 години или от 5 години не бях вдигал температура, почна да ги ям тия твоите водорасли и оня ден дигнах 39,5. Егати, аз мислех, че съм по-здрав, а то всъщност какво стана? И точно това трябва да им се обясни, че ако след като дълго време не са имали температура и са взели водорасли и са вдигнали висока температура, в никакъв случай не бива да я свалят. И това означава, че те са преминали от по-долната група на здраве, които не могат да вдигат температура, в по-горната група, които могат да вдигат, което вече се вика ура. А какво правят тук хората? Веднага почват антибиотиците, почват противотемпературните, и тогава отново се връщат в групата на хронично болните и вече тогава е много по-трудно да се дигнат отново нагоре. Аз имам един случай на дете, което като малко много е дигало температура и постоянно майка му е давала панадол и след това детето развива тромбоцитопения. Така наречената идиопатична пурпура, демек периодично поради липсата на тромбоцити, то получава подкожни кръвоизливи и става като петниста хиена. А идиопатична означава, че докторите не знаят от какво е, или по-точно, че няма причини, или че от само себе си се получава. Което изобщо не е от само себе си, защото на бърза ръка, като се разбра какъв е случая, и аз като прочетох в интернет за всичките странични лекарства, действия на това лекарство, което се дава за температура и се рекламира широко по телевизията, най-отдолу с малки букви пишеше тромбоцитопения. Тоест, това е страничен ефект на прекаляването с това лекарство. Така че целта е да държим децата ето тук. Ако вече те са на лекарства, целта е да ги вдигнем на това ниво, да бъдат без лекарства, което става при някои случаи само с продуктите на Аквасорс, а при други случаи с помощта на хомеопатично лечение или други природни или холистични методи. Нали? Аз не казвам, че само хомеопатията е, но специално за миазмите тя е единствената, която може да помогне така специфично и бързо. После много е важно какво е било самото раждане, доколко там е имало упойки, антибиотици, някакви други работи, дали е закърмено детето, дали са му правени ваксините. Значи, аз не съм привърженик на това ваксини да се правят рано през живота. Според мен
Вредата е повече от ползата. И тук има много книги, които мога да ви цитирам. Който се интересува да гледа, нали, не искам на никого да давам акъл. Децата са си ваши, каквото искате си го правете. Обаче, само това ще ви кажа, че в Япония, когато решили да почнат да ги вакцинират след първата годинка, след навършване на една година, случаите на внезапна смърт на кърмачето са били сведени до нула. Нито едно не е умирало през първата година. Докато в Америка, където са най-напред с вакцинациите, това е водещата причина за смърт при децата до една година. Така наречената внезапна смърт, никой не знае защо. Не знае, ама друг път. Ясно е, че е от вакцините, обаче никой не ще да го признае това нещо. И затова много внимайте с какво си лекувате децата и вие, нали, също, но вие сте вече, така да се каже, някъде тук по трасето, а под детето може още да се оправи. И аз, понеже съм по принцип детски хомеопат и съм повече насочен към децата, отколкото към възрастните. И причината да е така, че възрастните хора нито слушат, нито им пука, нали, защото, примерно, като кажа, не трябва да пиеш кафе, и той казва, аз само по едно на ден си пия. И ми пий си, ща, аз какъв съм, не съм ти майка, нито баща. Аз съм ти казвал какво не трябва да правиш, ако искаш да се оправиш, нали, ако искаш да си правиш каквото си искаш, това си е твой проблем. Какво ме занимаваш? Докато децата са така много по-благодарни за лекуване. И така. Тук ви споделям някои мои лични работи. Ролята на имунната система е да се бори с инфекции, алергии и раковите клетки или въобще по образуването на рак. И тя включва страшно много взаимно свързани органи, системи, тъкани и клетки и се предава по наследство. Освен това, ваксините, емоциите, храненето, лекарствата, всичко това влияе върху нея. И нашия живот зависи от имунната ни система. Докато тя работи, сме живи и здрави, спрели да работи, започват проблемите. И тя като всяка друга система се нуждае от някаква поддръжка, т.е. ние трябва да я подхранваме и да й създаваме правилни условия, за да може да работи. И тук вече е другото, нали, дето много майки казват, ама доктор е добре, аз може ли да си вакцинирам детето и после да му направя детокс? Еми, може, нали, всичко може. По-добре като се вакцинира да му се направи детокс, отколкото да не му се направи, но още по-добре е да не се разболява, нали, т.е. да не се вакцинира. И тук, може би, един ден ще ви направя точно такава лекция, за да разберете. Така, като за да може децата да тръгнат на училище и на градинка без проблеми, ние трябва да им активираме нейния собствения им имунитет и също да им осигурим готов имунитет под формата на антитела и да им направим бариерите в организма по-здрави и непропускливи. Също да им възстановим микробиома, т.е. различните така, пробиотици в организма да бъдат на ниво. Сега тук отваряме една скоба. Ние в Аквасорс даваме два вида пробиотици, като някои от тях са с няколко подвида, нали? Но по принцип ацидофилус и бифидус. Смята се, че това са най-важните пробиотици и когато те се комбинират с подсилване на организма с помощта на водораса и на други суперхрани, омега-3 мастни киселини, така, антиоксиданти от дивите древни горски плодове и така нататък. И като не се дават антибиотици известно време, организма полека-лека се възстановява на ниво черва. Тук ще ви покажа след малко една картинка, свързана с червата, да видите какво става, когато червата са здрави и когато червата не са. Ето го. Виждате, това тук е еднослойния епител на чревната лигавица, който всяка една клетка има свои реснички отгоре, за да има по-голяма площ, за да може по-лесно да се усвоят храните. И тук виждате здрави клетки, които са здраво свързани помежду си. Тук е започнал някакъв процес на възпаление, но още не са станали пропускливи, а тук хем са възпалени, хем са пропускливи. И веднъж механично могат да влизат в кръвта най-различни алергени, микроби, токсини, такива неща, които не има там мястото. Втори път
от организма могат да излизат навън някои неща, които са ценни, нали, от плазмата, от кръвта. Ето тук отдолу това е един кръвоносен съд, който минава в червото. И тук отдолу пък има една мембрана, която е от колаген основно. И затова колагена и витамин С-то са толкова важни, когато имаме пропускливи черва. И какво се получава? Веднъж не може да се усвояват правилно хранителните вещества, втори път влизат алергени, които водят до алергични и автоимунни заболявания и също така до непоносимост към определени храни. И трети път се получават възпалителни такива реакции в организма, от които страдат, може да стане артрит, може да стане псориазис, може да стане екзема, какви ли не неща. Но всичкото това започва с червата. Тук това, което не е показано, е, че върху червата, ако те са нормални, тук отгоре има един дебел слой от пробиотици, които трябва да ни пазят от различните видове вредни бактерии. Ето, виждате ли как пробиотиците се намират вътре в червото, в лумена, демек, в дупката на червото, вътрешната, където е храната, и как върху лигавицата има един слой от слуз, в който те живеят и те ни пазят от ето тези червените са лошите. И тук има най-различни други клетки, които обяснява се какво става вътре в червото. Но най-важното е, че този епител, който е така здраво свързан помежду си ето с тези връзки, за да не може да пропуска, този епител се предпазва от полезните бактерии, да не би през него да почнат да минават е тия възпалителните процеси, които преди малко ви ги показах. Ето в това. Нали, виждате, когато той се оголи вследствие на взимане на антибиотици и вследствие на неправилно хранене и вследствие на въобще начин на живот, и ние отвътре ставаме беззащитни. Каквото и да погълнем, всичкото се превръща в някакво нещо вредно за тялото. И това е което се случва с децата, които са на антибиотици, за съжаление. Нали, аз не мога да кажа, че нещо, което е така, да казвам, че не е така. И затова гледаме така цялостен подход. Нали, едновременно да възстановяваме микробиома, да укрепваме бариерите, да активираме имунитета, да осигуряваме антитела, да даваме нужните витамини, минерали, антиоксиданти и на хубава диета, режим на хранене и правилно лекуване по холистичен начин. Това, което прави, къде е мястото на Аквасорс, основно с помощта на микроводорастите, ние си активираме собствения имунитет. Доказано е, че те имат някои антивирусни нали, качества. Като те обаче не са вирусоубийци в никакъв случай, те действат през подсилване на собствената имунна система, така че тя да може по-лесно да се справя с микробите, в това число и с вирусите. Тук на първо място слагам зелената енергия. Колкото до готовите антитела, коластото има 20 вида готови антитела срещу 20 вида микроби. Тоест, те не са 20 вида, а те са няколко вида там, различните класове, които са IgA, G, M, A, какво беше още, нали? Те са 5 класа. И точно те са тия, които са особено ценните при склонност към боледуване, защото обикновено ние боледуваме от едни и същи неща, които са широко разпространени и коластата успява да се справи с една част от тях доста, доста добре. Нали, представете си, ако едно дете се бори само с един противник или се бори с 5 или 6. Нали, във втория случай то няма шанс, докато в първия може и да го натрупа. И точно това прави коластата, че облегчава, нали,
и дава възможност да се справяме с по-малко проблеми, да мек с по-малко микроби и инфекции. И също така заздравяването на бариерите става с мастните киселини, които всяка една от тях си има своите преимущества. В случая няма да говорим, защото не е това темата, но която и да изберете, няма да сбъркате. Ето я следващата стъпка – възстановяване на микробиома с помощта на пробиотиците. Това са ацидофилус и бифидус. И подсилване на организма с натурални хранителни добавки, които са органичния витамин D, супербери с витамин C, коензим Q10 и други. И вече самото алкализиране на организма, водораслите са алкализиращи, обаче растителна храна, зеленчукови сокове, пиене на вода, която е по-такава алкална и други неща. И в холистичното лечение слагам на първо място хомеопатията и хомеопатичната детокс терапия. Понякога обаче, понеже се говори за психоневроендокриноимунна система, а това означава, че психиката влияе чрез нервната система върху ендокринната и върху имунната. Нали, един човек, който е изключително стресиран, притеснен, оплашен, разгневен и така нататък, той само заради това може да се разболее. И за това е много важно да се влияе върху психиката. Ето, днес ми се обади една приятелка, казва: аз съм болна, ама освен това, откакто се разболях и не мога да спа, постоянно си мисля за глупости, притеснявам се непрекъснато за детето, то много ме ядосва, всичко ме дразни, така, така, така. И цялата тая работа, нали, ако тя попадне на такъв лекар, който знае за какво става дума, той веднага ще извади цветята на бах, които много ще помогнат в този случай, да се поуспокои малко човек и по друг начин ще си погледне вече на болестта. Половината от... Защото ние сме нали, такива мислещи, чувстващи, ние сме емоционално фокусирани. Хеле пък жените, хеле пък децата, още повече. И се смята, че 80% от болестите се влияят от емоциите на човека. И ако дълго време си с някакви лоши емоции, гарантирано ще хванеш някаква болест. Гарантирано. И затова е много важно да се има предвид и да се лекуват и емоциите едновременно. Тук това е така една скоба. Понеже, вижте как е, когато си говорим само и единствено за Аквасорс, нали, някак си аз мога да ви кажа само това, но аз в случая гледам на себе си и като на един лекар, който да образова, да просвещава, да помага за една по-такава добра здравна култура. И затова ви казвам, нали, с две думи, ако усещате, че сте много разбалансирани емоционално, търсете си такива терапевти, които да разбират от цветя на Бах. И вече, съответно, когато се балансирате емоционално, много по-лесно ще ви действат и продукти. И така, след като ги разгледахме накратко, сега малко по-подробно. Първо за зелената енергия. Тя съдържа алфа-спиролина и люцерна, като всяко едно от тях е много полезно, защото стимулират се лимфоцитите, макрофагите, осигурява се енергия, сила за борба с болестите, подхранва се на клетъчно ниво с аминокиселини, витамини, минерали и микроелементи. И специално когато се добави този изсушения сок от люцерна, той се усвоява от първия ден на живота. Тоест можете да давате зелената енергия дори и на новородени, естествено махате капсулата и разбърквате с малко мляко, за да може да се получи. Най-добре е да започнем още от самото начало на живота. Сега, ако вие не сте взимали до сега зелена енергия и искате да си предпазите децата, даже вече, така да се каже, сте закъснели, защото е втората половина на август, а вече от септември, като почнат да застудяват нощите,
и като тръгнат децата на градини, на училище, такива работи, няма да има достатъчно време, за да се предпазят. Тоест, реално ние тази лекция трябваше да я направим юли месец, обаче кой ще гледа юли месец за зимата? Тя зимата е далеч. Те хората не мислят за 2 седмици напред. И затова хубаво е от август месец да започнете да ги подкрепяте децата си, за да може като се застуди да има вече подготвен организъм. А другия голям проблем е, че през лятото ние не се печем достатъчно на слънце. Ето аз, въпреки че го знам това нещо, все пак и на мене, като е жега, нали, навън, да излизам да се пече, па да се потъпа, па така, па иначе. Ама от време на време се мъча. И то трябва да бъде около обяд, когато слънцето е високо, за да може да влизат тези лъчи, които ни осигуряват витамин D в кожата. И когато човек на обяд си седи в офиса на хлад и на климатик, реално той не може да се подготви с витамин D за през зимата, а витамин D е един от основния за имунната система. След малко ще го видите това нещо. Така че това тук ви е момента да ви напомня да се печете и то на обяд. Втората стъпка е имунитет на готово. Това става с коластрата. Тя има готови антитела срещу 20 вида микроби. Освен това има един бонус, които са растежните фактори, които винаги са добре дошли, защото подобряват, така заздравяват тъканите, помагат им да се регенерират, стимулират растежа на децата и така. В Колактив 3 има три съставки. Освен коластри има лактоферин, който е природен антибиотик без странични действия. Той подпомага кръвотворението и е много важен при възпаление, защото взима желязото и го носи в костния мозък. Откъде идва това желязо? Принципно еритроцитите живеят известно време и след това умират. Когато умират, те се пукат. Обикновено това става в далака. И тяхното съдържание частично се разтваря в кръвта и ходи до всички органи и системи, но вече под формата на остатъци. И бактериите се хранят с тези остатъци, които съдържат и желязо. А когато имаме лактоферин в организма, той хваща желязото и го носи в костния мозък. И го дава там на костния мозък, за да почне той да произвежда нови еритроцити и въобще нови кръвни клетки. И така, когато се намали това желязо в организма, косвено се подобрява здравето, защото микробите нямат какво да ядат и умират. Отделно той си има и някои такива преки антибиотични действия, включително и срещу някои вируси. И третата съставка е ацидофилус, която колкото повече пробиотици, толкова по-добре за здравето. За балансиране на микробиома, за предпазване на червата и оттам всичките тия неща. Коластрата може да я слагате също така и местно, където имате нещо като възпаление, например при някакъв вид кожни инфекции, дори в очите може капки с солена вода и коластра да се слагат при конюнктивит. Нали? Защото тези 20 вида микроби обикновено покриват най-честите стафилококи, стрептококи, които ги има в микробите, в възпаленията. Така. И стигнахме тук до... Я, къде бе? А, да. Третата стъпка, което е здравите и надеждни бариери. И това става с приемане на тези мастни киселини, които защо са толкова ценни? Ми защото в момента, в който нещо се загрее, да се сготви, да се изпържи, и те се унищожават. Почти нищо не остава. И тогава те не могат да си изпълняват функцията. И затова е много важно да се ядат определени сурови храни под формата, например, на някои видове ядки и семена, които ги съдържат. Но най-сигурният начин е като се дават на готово под формата на... сега не мога да кажа супер храна или хранителна добавка. По-скоро е хранителна добавка, но също е и супер храна, но е супер храна в този смисъл, че не може да се замени с нищо друго. И като я няма, започват проблемите. Но за разлика от водораслите, които съдържат какво ли не, и човек може да кара само на водорасли известно време, в случая в тях, например, няма аминокиселини.
и затова те не може да се каже, че са пълноценна храна, но пък без тях не може и затова се казва, че са есенциални. Нали? Човешкият организъм не може да ги изработи. И виждате колко много ползи има от тях. Укрепват клетъчните стени, подпомагат бързото възстановяване на увредените клетки от вируси и бактерии. И освен това са страшно важни за съдовете на мозъка, сърцето, в ставите, в лигавиците, червата, кожата. И понеже не се произвеждат в човешкия организъм, трябва да се внасят с храната. И специално двата вида има известна разлика между тях в състава. В Liquid Gold има повече омега-3 и е добавен и витамин D. И има също така и омега-7, които те почти ги няма в другите места, докато тези, които са комплекса мастни киселини, при тях също има омега-3 и пак е в добро съотношение към омега-6. Но тук основната полза е, че са от много различни видове семена, така че имат други биологично активни вещества. Аз лично ги редувам, взимам ги и двете, това ми е един от любимите продукти. Така с години се мъча все повече и повече да съм редовен да го взимам, защото знам, че е изключително важен за здравето. И тук сега още някои други добавки, като например коензим Q10, който е много важен за изработването на енергия в човешките клетки. Нарича се искрата на клетъчния двигател и също така чудото за сърцето. И когато е с хром, както е този на Аквасорс, се подобрява чувствителността към инсулин и подпомага топенето на мазнините. Има известно профилактично действие по отношение на хора, които са предразположени към диабет. Ето тук за микробиома доста си поговорихме вече, така че може би само това, което искам да добавя е за пребиотиците. Водорастите и коластата съдържат такива пребиотици и също така новата програма Римов, която е с такива фибри, които са пребиотици, които стимулират развитието на полезните бактерии. Какво друго? Тук много добре е да се взима овесни ядки и ечемик. Те са добри пребиотици и ефтини. Ама не трябва да се прекалява, защото пък са с много въглехидрати, особено за такива хора, които са склонни повече към напълняване. Но такива малки количества под формата на овесна каша много добре се отразява, защото тези пребиотици, които се съдържат в тях, помагат за подхранването на пробиотиците. Нали, ето какво е пребиотик? Нещо, което стимулира развитието на пробиотиците и повишава ефективността им. Сега, по отношение на витамин С, ние го предлагаме под формата на Super Berry Power с витамин С. Да, тук има витамин С, да, тези количества, които са според Световната здравна организация ги покрива, да, във водорастите също има витамин С, което е полезно, но има едно но и това е, че когато човек е с висока температура, той гори много витамин С. На ден може да му трябват по 5, по 10, по 20 грама. Нали? Особено също така при някои видове заболявания, като например ракови заболявания, тогава виждате какви дози са. 1 грам на килограм, т.е. един 60-килограмов човек трябва да му се влеят 60 грама витамин С. И тогава вече това се дава венозно. Тоест искам да знаете, че витамин С от една страна се води хранителна добавка, от друга страна то е лекарство, което в ръцете на един човек, който знае какво прави, може да помогне много на организма. Той се използва за много неща, включително едно от нещата е за синтеза на колаген в организма. И затова, когато червата са пропускливи, нали, тази базалната мембрана, върху която те лежат и която е от колаген, тя трябва да се синтезира и за тази цел трябва да се взима достатъчно количество витамин С. Без витамин С левкоцитите са като войници без оръжия,
Нашия организъм не го произвежда и затова задължително той трябва да се приема отвън. Плодовете не винаги осигуряват нужното количество и затова е добре да се суплементира. Като към този супербери витамин С, аз препоръчвам и липозомния витамин С, който го имаме специално в аптека. Вита съм го намерил съм рецепта, обяснил съм как да се прави така, че да е пресен и да действа добре и е на една много хубава цена. Каква е разликата? Значи Superberry Power с С е много добър профилактичен продукт, защото той освен витамин С съдържа и други витамини, както и биофлавоноиди и естествени антиоксиданти, които са така може да се усвояват добре от червата и той действа укрепващо върху имунната система и освен това е лиофилизиран, за да може по-добре да се усвоява. Тоест, може да се каже, че тук в този продукт той е за предпочитане пред суровите диви дребни горски плодове. Поради това, че е предварително обработен за по-лесна усвояемост. Но, когато има нужда от допълнително количество витамин С, тогава трябва да се дава допълнително количество витамин С. В някои случаи това е по една супена лъжица, по две, по три и така нататък. Според количеството, според човек. Тук, понеже отиваме в сферата на лекуването, ще се спра, нали, до тук, само да го имате предвид. Така, органичният витамин D е единия източник, другия източник е остеофорте, в който има известно количество витамин D. Третия източник е течното злато. Имаме три продукта, които дават витамин D, който е изключително важен за имунитета и по-специално за вирусните заболявания, включително в това число и за COVID-19. Ниското ниво на витамин D прави човека по-уязвим от вирусите, в това число и от COVID-а. А пък то се дължи на недостига на слънчеви лъчи през зимата в умерените ширини и на недостатъчното излагане на слънце през лятото от хората, защото се пазиме, нали? Даже медицината казва, че едва ли не слънцето води до рак и трябва да се избягва, че само преди 10 часа, па след 3 часа, някакви пълни глупости, което изобщо не е така. Ако искате да си произведете на ден, включително до 10 000 единици, половин час трябва да се печете на слънце по обяд. През това време главата ви трябва да бъде защитена. Естествено, ако е топло, трябва да се обливате от време на време с нещо, нали, с студено, за да се поохладите малко. Но това е най-важното време през лятото, около обяд, в което човек да си взима необходимото количество витамин D. Така, между 20 и 30 минути на ден е достатъчно. Сега, ако сте с по-такава кожа, която не е толкова чувствителна на слънце, можете да останете и малко повече, но не е необходимо. И другото, което е много важно да го знаете, след това недейте да се къпете с сапун. Защото витамин D е в горните слоеве на кожата и сапуна го отмива, понеже е масно разтворим. И тогава излишно сте се само пекли, нали? Няма смисъл. Сапуна може да го използвате най-рано на другата сутрин. Иначе така отмивате си водата и потта от кожата, но само с вода, не с сапун. Разбира се, по ръцете, по краката, нали, такива малки участъци може да го ползвате, но по гърба, по корема, по туловището, така по смисъл, нали, разбирате какво искам да ви кажа. Аз като дева малко се увличам понякога, моля да ми извините. Витамин D е необходим за всичко, като се почне за имунната система и включително и за профилактика на автоимунните заболявания, регулиране на растежа на клетките, профилактиката на рака, здравите кости, регулиране на кръвното налягане, профилактика на диабет и сърдечно-съдови заболявания. Някои казват, че става дума за хормон, нали? Така го наричат витамин D хормон. Защо? Защото има на повече от 300 места в организма има рецептори за него. Тоест, това е изключително важно нещо.
И така горе-долу стигнахме до края на темата. Ако искате децата ви да са здрави и да не ви боледуват, тези три текита на здравето, което е зелената енергия, коластата и есенциалните мастни киселини под формата на тази и другата форма, което задължително трябва обаче и витамин D, задължително. Дали ще бъде само това, което е в течното злато, или ще бъде отделно и този, който е в органичния витамин D или в остеофорте. Много зависи от това на какво ниво ви е витамин D. Нали, ако ви е повече към долната граница или е под нея, аз, например, ето, където съм казал на някой, изследвай си го, и обикновено му е под 30 или е около 30, и той казва, да, ама нали, това е в... Или съм в латентен дефицит, или съм в долната граница на нормата. Долната граница на нормата означава едва-едва здрав, ама вече на път да се разболее. И тази долна граница на нормата са я понижили изкуствено, защото са виждали... Той е статистика, която статистика казва, при повечето хора е така, значи трябва да е нормално. Да, ама повечето хора не живеят нормално, значи, че това не е нормално. Трябва да ви бъде над 60, най-общо казано. Ако е на такова ниво, около 60, 70, 80, да знаете, че ще бъдете в по-добро състояние, отколкото ако ви е 20 или 30. И така. Тези три, които са с по-едрата снимка, те са основните. Тези тук се наричат допълнителни, само че те за някои може да са основни, защото, примерно, ако са взимали антибиотици, задължително после пробиотици, ако имат недостиг на витамин D, колкото и да взимат зелена енергия и коласта, все тая, нали? В момента, в който витамин D ви е нисък, не може да ви работи добре имунната система. И затова аз така нали, идеята е, че едно детенце е лятно време. Ето, например, давам ви пример с... ето ги моите два броя. Единия ми е син, единия ми е внук. Познайте кой кой е. И това тук е река Струма. И като отидохме там около 12 часа на обяд, и тук това вече е снимано към 4:30-5, и там, понеже е хладно, нали, те цял ден са на слънце. Даже този Пепчо, който е внучето ми, той леко беше поизгорял там. Ето, това е горе-долу нормално детство, нали? Лятно време, децата трябва да са така. Така, сега за тези от вас, които са за първи път на подобна среща и които не са запознати добре с Аквасорс, да знаете, че може да се обърнете към хората, които са ви поканили. Те са дистрибутори. Повечето ни дистрибутори са започнали, понеже са имали те проблеми, и после са си ги решили, подобрили са се, видели са, че става работата, и са почнали да препоръчват продуктите и на своите познати. Али принципа при нас е, който те е поканил, към него се обръщаш и той съответно по-нататък ти казва как да си ги купиш продуктите. Такива, които са дошли без да са поканени от някого, видели са в Фейсбук или на друго място, могат да ми се обадят, могат да се свържат с мене и съответно аз ще им обясня какво що. Като напишете доктор Петър Найденов в интернет, няма проблем, можете да ме откриете. Така, сега горе-долу сме в времето, добре сме се справили. Сега отварям думата за въпроси, който желая, може да ги пише в чата или пък да ми ги Сега тук пише книгите за заглавията на книгите за ваксините. Има една книга «Въпроси и отговори за мислещи родители» на доктор Коток. Основно книгите, които аз използвам, са на английски язик. Един голям специалист по въпроса е доктор Айзък Голдън, който е от Австралия. Сега предстои да излезе една книга
за ваксините от един руски еврей, на който жена му е детски лекар. Той е журналист и е изключителен. Много е така, много подробно е изследвал абсолютно всичко. И аз тая книга, като я издам, смятам, че съм си свършил задачата с ваксините. Други въпроси, как ще ме погнат после и какво що ще бъде, ама в края на кращата ще пиша, че това не отразява точно мнението на издателството. Това просто е за информация. И като излезе тая книга, ще ви я препоръчам абсолютно категорично. Освен това, ние правим и други такива лекции, които са за широката публика на тема хомеопатия. Благодарим ви, моля, моля. Така, още въпроси, ако имате, можете да си отворите микрофоните и да ги казвате. Докато се сещате, ако искате, пишете, ако ви притеснява, нали, и ви е срам вие да се обадите и да попитате, можете да напишете по-лесно. Докато така се наканите на въпросите, да ви кажа за какво се боря лично аз. Смятам, че благодарение на работата си с AquaSource, успяхме да създадем една общност, в която тези изключително такива злободневни теми, като например здравето на децата, здравето в третата възраст и така нататък, се обсъждат и хората започват да получават някаква алтернативна гледна точка, което е много важно за поддържане на здравето и за дълголетието на народа. И смятам, че на така ролята в нашата мрежа има доста медици, които те като мене така по-умерено малко обясняват, нали, предупреждават за някои работи. Правиме разлика къде е хомеопатия, къде е аквасорс, къде е детокс терапия, кое е хранителна добавка, в какви дози. Ето, давам ви един такъв пример. Напоследък имаше една мода в мрежата да се пият големи количества супер антиоксидант. Имайте предвид, че той съдържа витамин Е, а витамин Е е масно разтворим витамин и той, както и витамина, си има своята доза. Над тази доза, при по-продължително приемане, може да се получат странични ефекти значителни. Ако искате, можете да потърсите в интернет странични ефекти от приемането на високи дози на витамин Е. Нали? Тоест, аз не съм привърженик на това, колкото повече, толкова по-добре. Единственото, от което съм привърженик на това, е коластата и водораслите. Включително и есенциалните мастни кисени, те са необходими в определени количества. Нали? Затова внимавайте да не се така юркате да изписвате по 20 антиоксиданта и така нататък, да не стане някой проблем. Я да видим сега какво тук има. Ето, една колежка е давала много имуностимулатори на тето си преди 20 години и след време е развила автоимунно заболяване. Не. Значи, какво разбирате под имуностимулатори? Нали, аз не разбирам лекарства, на които пише, че са имуностимулатори. В случая една колежка преди 20 години е давала нещо на детето си и то после е развило нещо. Нали, това за мен не е сериозна информация и отказвам да я коментирам, защото нито знам какво е давало, нито знам какво е развило детето, нито пък знам какво друго е давано. И това е също така един повод да ви нали, обръщам ви внимание да се съобразявате с дозите, които са написани на опаковките. AquaSource не случайно са ги написали тези дози. Те са имали предвид нещо, включително и да ни защитават като дистрибутори. Нали? Защото, примерно, винаги може някой да каже, аз взимах по 10 капсули, както ми беше казал Едито Яси, и после се разболях от Едито Яси. И да кажат, че причината е там. Но това въобще не е така, обаче после или че доказва и нали. И затова внимавайте какво препоръчвате. Сега,
Кое е най-хубавото? Най-хубавото е, че попадате в една общност на хора, които са загрижени за своето здраве и които са изключително информирани на тази тема от такива и подобни на тази лекция, от книги, от сайтовете на Aquasource. Там има описания на всичките продукти, нали, статии най-различни. И вие самите ще бъдете постепенно увлечени в тази посока и все повече и повече, като сте информирани, ще можете да си помагате на близките, на роднините и така нататък. И когато нещо не става само с Aquasource, винаги може да се обърнете към такива хора като мен и другите лекари, които работим в Aquasource. Можете също така да привлечете вашите познати лекари, които да са да се включат в Aquasource, да се запознаят с продуктите, да започнат да ги ползват. И постепенно лекарите започват да си променят отношението. Нали? Защото обикновено, вижте как е. Ние лекарите сме възпитани последния начин. Ето, това е диагнозата. За тая диагноза се дават тия лекарства. Ако не помагат, значи нищо друго не помага. Хранителните добавки са основно направени за да се взимат на хората парите, като че ли лекарствата не взимат на хората парите. Нали? На тях не може да се разчита и така нататък. И общо взето, с който и доктор да отида да си говоря, той ме гледа малко. Една ми викаше, доктор, най-но сериозно е започнал да се занимава с глупост. Нали? И ние сме, основно сме въоръжени с една химикалка и с един кочан с рецепти. Само че моите рецепти на тях пише хомеопатична аптека Вита. Т.е. те не са тие, които са, нали, другите, дето се изписват на тежките артилерии с големите странични действия. И един доктор, който е учил толкова години, той след това си казва, аз знам, аз мога, не ми трябва други работи, какво се занимавам с глупости, тук да се излагам. Но това се променя, нали, виждат се, има хора, които са, ето аз виждам, например, имам една колежка, тя е акушер-гинеколог, тя не може да си дигне главата от работа. Обаче си изписва на пациентите, препоръчва си Aquasource, заради което дори нейните колеги я гледат с лошо око. Като че ли нещо лошо прави, като каже на човека, вземи си витамините, минералите, подсили си организма и така нататък. И това е един конфликт, който той не може да го решиме в момента. Но може човек по човек, нали, доктор по доктор, може да се включва. И тогава, като си имате доктори във вашата мрежа, към тях можете да насочвате такива хора, които имат повече проблеми, за да имат медицинска, нали, мнението на медик. Докато по принцип за хранителните добавки и за суперхраните се смята, че не е необходима консултацията на лекар. Смята се, че всеки човек може спокойно в дозите, в които ги препоръчва фирмата производител, да си ги взима и че ще получи ползите, които пише на съответния продукт. Нали? Проблема е там, когато хората започнат да приписват чудодейни качества, започват да си въобразяват, че са лекари и да лекуват едва ли не всичко само с водорасли. Няма такова чудодейно нещо, което да може всичко да излекува. Но от друга страна, водораслите, чакайте, пак ще ви споделя малко. Ако отидете на сайта на Анхира, ето тук, където пише Aquasource и пише специалистите за Aquasource, има от мен една статия, която показва защо да приемаме водорасли. Ето вижте, укрепват психоневроендокринно-имунната система, имунитет на капсули, активират стволовите клетки на собствените ни стволови клетки, дават ни енергия и подобряват интелигентността, имат кръвотворен ефект, нормализират холестерола, полезни са за храносмилателната система, пречистват от токсини, шлак и радиация, намаляват опасността от рак, предпазват, лекуват и удължават живота, подхранват и алкализират и ни подобряват формата в крайна сметка. И тук вече има при какви количества и колко продължително, какви са ефекти. Ако искате, можете да я видите, нали, тази статия, ето тук пак е в Aquasource специалисти.
И тук има и други специалисти, не съм само аз, нали, аз съм в добра компания, хора, които са от чужбина, хора, които са от България и така нататък. Можете да си гледате тук спокойно и да си на спокойствие. И мисълта ми е, че това, за което се борим всъщност в Аквасорс, защото ние сме кауза. От една страна е начин човек да си изкарва допълнително някакви доходи, по-големи или по-малки, в зависимост от това колко е готов да вложи от себе си. Нали, има хора, които са от 5 години или от 10 години в Аквасорс и те си печелят по 20, 30, 50, 100 лева на ден. И някои от тях са доволни, защото така си плащат GSM-а, например, или пък плащат си тока и така нататък. Но това не е кауза. Нали? Не може да бъде кауза да си изкараш някой лев. Има друга кауза, е, нали, някои искат да станат директори и да си работят от къщи, да си гледат децата и да не ходят да им казват кога да акат и кога да пикат и кога да ядат и да пият. Такива хора не обичат просто да имат началници. Аз съм един такъв човек. На мене на времето най-гадното ми беше, че трябваше да отивам в 7:30 на работа. Аз предпочитам дори да остана повече. Нали? Аз съм работлив човек, зодия Дева. Обаче сега точно да съм под час цял живот на казарма, мерси. Нали? И ако има такива хора, те обикновено се изкачват малко повече в кариерата, стават директори, някои от тях даже си организират по-големи организации и започват да си печелят достатъчно пари, за да се препитават. Но и това не е кауза. Каузата не може да бъде нещо, което е свързано само с тебе. Каузата е нещо, което ти правиш в името на решаването на един значим проблем в обществото. Какъв по-значим проблем в обществото? Здравето на нашите деца. Според мен няма такъв. Нали? Защото едно, че те са по-малко и второ са кекави. И тогава къде отива България? На никъде. Нали, аз познавам такива майки, които казват, о, аз едва го изглеждам това дете, а пък ти искаш още да раждам. Нали, тя като първото дете е такава обица на окото, че тя си го използва вече като оправдание, за да няма други деца. И тогава какво става с нацията ни? Изчезва. Ще се превърнем в едни старчоци. Нали, аз си спомням, когато започнах с Аквасорс, аз бях под 40 годишен. И като съм говорил на тема за това, че населението застарява, тогава и си мислех, че другото население застарява, аз си оставам млад и безсмъртен. Нали? А пък ето, мина се време, минаха се почти 30 години от тогава и съм вече на 65 след няколко ден. И днеска съм с един приятел и му обяснявам как да си ползва чат GPT, там във връзка с една книга, която иска той да напише и как да му бъде той като един вид помощник. И той ми вика по едно време, аз му викам, аз да не съм някой старчок тук, нали, като тебе нещо такова, бъзнаго. И той вика, е какво вика, нали сме на една възраст. Да, викам, ама ето ти не знаеш кои копчета на GSM-а за какво служат. А пък аз работя с изкуствен интелект и така нататък. Нали, ако по принцип гордостта е вид порок, нали, аз гледам да не се гордея с, да не съм горделив, обаче наистина смятам, че откакто съм се захванал с Аквасорс, някак си моя мозък, като се махне това, че нали, някои неща, като забравяне, такива работи, но иначе когато трябва да се концентрирам, когато трябва да измисля нещо, нали, някакви идеи, да по различен начин действа. Когато човек е взимал водораси, е съвсем различно. Я да видя тук какви въпроси имаме. Да, това е този въпрос. След 9 години хроничен запекс, постоянно следствено начало и другите продукти се чувствам добре. Въпросът ми е колко мога да приемам пробиотиците. Тук вижте как е. Те като се размножат и вече като си оцелиш диетата, можеш да спреш да ги приемаш. И тогава организма би трябвало да си ги поддържа. Нали? Както един вид ти си се заквасила вече. Ако обаче видиш, че пробиотиците, като ги спреш, отново ти почват проблемите, не е лошо да си ги взимаш постоянно. Принципно, какво са правили едно време хората?
Туршията, киселото зеле, ама такава туршия, която не се продава в буркани, нали, в магазина, защото тя е пресечена, тя е пастеризирана или там нещо, каквото и правят. И в нея няма пробиотици. Обаче туршията е пример за истинската туршия, е пример тая, която се претака, нали, за да не се развали и така нататък. Е пример за пробиотици и пребиотици. И цяла зима народа набива туршия и по този начин си доставя пробиотици. Нали, ние сме малко по-модерни, малко по-скъпи, но като погледнеш, аз лично предпочитам да дам 50-100 лева за пробиотици, отколкото да се занимавам с претакане и с неща. И даже на няколко пъти съм пробвал, пък то не е ставало. Ама пък нямам нищо против да си ям и сурова туршия. Тоест, а също така, киселото мляко е друг източник на пробиотици, ако е направено правилно. Не това, което има 2 месеца трайност или 3 месеца трайност, нали? Не се знае какво има вътре в него. Взимаш си някакво нормално мляко, ако намериш, закваскваш си го в домашни условия и го ядеш. То съдържа ацидофилоз. Тоест, не е нещо, което да трябва да се спира. Сега, друго нещо е, че в такъв продукт, като например лимов, има и други полезни неща, освен самите пробиотици. Там има фибри разтворими, има ензими и така нататък. Има различни билки, които те действат много добре на червата. Според мен това, което най-добре ще влияе на запека, това е комбинацията от лимов, лесно начало и алоэ фреш. Тези три неща. Нали, фирмата казва, взимайте първо лимов, после лесно начало. И за алоэ фреш не е казала нищо, значи то може да се взима успоредно с тях. Нали, ако един човек взима лимов и после лесно начало, обаче не му се оправя запека, като включи алоэ фреш, вярвам, че няма да има проблем. И разбира се, начина на хранене също е от значение. И така. Ами добре, благодаря ви за вниманието. Пожелавам ви да бъдете здрави. Показах ви вече източниците, откъдето можете самостоятелно да се обучавате. Аз ще я запиша тази лекция и ще я скача в групата, така че да може да имате достъп до нея. Пожелавам ви всичко най-добро, бъдете здрави и до нови срещи. Чао! Чао, благодарим. Чао, Благодаря от благодарим. сърце за полезната среща. Чакайте, извинявайте. Ето тук има, щях да пропусна. Внучката ми на 3 години и на 3 месеца яде само пасирана храна, диагноза пропускливи черва. Ето такова дете е пример за дете, което има нужда от хомеопатична консултация. И тук малко ще направя една рекламна пауза за мене. Да знаете, че това, с което аз съм така по-добър от някои лекари, е това, че аз много разбирам от астрология. И когато видя един човек и го разпитам за неговите проблеми и сравня това, което той ми казва с неговия хороскоп, аз така по-ми е лесно да намеря причината и да му го обясня по начина, по който ще бъде добър за него. А пък да не кажа пък, че от астрологията и от сравняването на хороскопите с там мъже, жени, деца и така нататък, могат да ви направя така, че да ви се проясни абсолютно всичко. Така че в това отношение, ако аз самия не разбирах от астрология, щях да си препоръчам да отида при мен. Значи за това детенце трябва да се покаже на хомеопат. То вероятно има проблеми и след вакцинация. Това е един от признаците на не баш аутизъм, ама нали, ако има и някои други работи, едно от нещата е, че те едат само пасирана храна. Като спра пробиотиците, получава се криза на запек. Еми да, защото не си оправила начина на хранене. Трябва да видиш кои храни за тебе не са добри. Например, с помощта на Вега тест. И да ги избягваш. И също така, кои са ти най-добри за регулиране. Да наблегнем те върху наднорменото тегло при децата. Не е това темата сега, съжалявам. Просто то не може за всичко. Нали? Затова
Ако искате, може за това специално да говорим някой път. Нямам нищо против. Добре. Благодаря. Много полезна информация. Благодаря. Може ли да се подхваства с ацидофилус? Имайте предвид, ацидофилус се съдържа във въздуха в нашата страна. И млякото, като се остави да се подкваси, то дори от въздуха може, както и туршият. Но по принцип то не е нещо, което да го няма никъде, нали? Така че може да се подпасва и с ацидофилус. Какво ще препоръчате за износа на става и болки в коляното след две операции? Почти липсва хрущяло, остеофорте, флексибилити и колаген плюс, плюс достатъчно количество витамин С. Добре е и антиоксидант. Дете на 17 година, липса на витамин D, непоносимост към лактоза, по колко да приема витамин D. В такива случаи витамин D се приема на капки от аптеката. Защото ако се приема от продуктите на Аквасорс, нито един продукт на Аквасорс не е само витамин D. Ролята на тези продукти е, че те са комплексни. Те дават няколко ползи, една от които е витамин D. И поради това, че е хранителна добавка, той не може да се дава, не може да се съдържа в тях в лечебните дози. Съдържа се профилактична доза. За такива случаи от аптеката има витамин D, който може да се стигне до 10 000 единици на ден да се дава. И под контрол на нивото на витамин D в организма. Препоръчвам ви моята книга Здраве без лекарства. Можете да си я поръчате от аптека Вита и нея. И там има цяла глава за витамин D. Можете да се информирате. Може ли да се пие ремо в програмата при кърмене? Може, разбира се, няма проблеми. Може ли на дете на 12 години се чистят ваксини или вече е късно? Никога не е късно. Ако има симптоми, които показват, че ваксините може да са ги причинили, винаги може, дори и на възрастен човек. И по принцип не е лошо всеки вакциниран да направи детокс курс. Отново благодаря ви за вниманието, пожелавам ви всичко най-добро и приятна вечер. Чао!